Парк Елък – зеленото сърце на Плевен. Добре дошли в парк Елък, една от най-големите природни забележителности на Плевен. Разположен в живописен каньон на река Точеница, паркът предлага уникална природа, богата история и спокойствие сред вековни гори и величествени скали. Любими места в парк. Езерото с лодки е едно от най-обичаните места в Елък. Около него се събират семейства, приятели и влюбени двойки, наслаждавайки се на спокойната атмосфера и красивите отражения във водата. В сърцето на парк Елъка се намира Летния театър, едно от най-значимите културни пространства в Плевен. Разположен сред природата, този амфитеатрален комплекс предлага уникална атмосфера за концерти, театрални постановки, оперни спектакли и други културни събития. От пролетта до късна есен тук се провеждат различни музикални и театрални фестивали, гостуват известни изпълнители и артисти, а публиката има възможност да се наслади на изкуството под открито небе. В непосредствена близост до езерото се намират тенис кортовете на Елък. Те са сред най-старите и най-добре поддържани тенис съоръжения в региона, като често тук се провеждат състезания и тренировки. Дори и да не сте тенисист, разходката около тях предлага чудесна гледка към природата. Зоологическата градина. Сред най-интересните места в парка е зоологическата градина, която е дом на разнообразие от животни. Посетителите могат да видят мечки, елени, понита, диви свине, фазани, палуни и много други видове. Това е едно от любимите места за децата, които с интерес наблюдават животните и научават повече за тях. За всички, които искат да се потопят напълно в спокойствието и красотата на парка Елъка, тук се намират няколко хотела, предлагащи удобство, комфорт и отлични условия за настаняване. Един от тях е Парк Хотел Елъка, който е най-известният и предпочитан сред посетителите. Разположен сред живописна природа на парка, той осигурява уют, отлична кухня и прекрасна гледка, което го прави перфектен избор както за туристи, така и за бизнес гости. Перфектното място за риболов и разходка. В края на нашата разходка стигаме до двата язовира, разположени в южната част на парка. Те са любимо място за риболовци, туристи и любители на спокойствието.
Водите им са дом на различни видове риба, като шаран, каракуда и костур, което прави района изключително популярен сред риболовците. Освен риболов, язовирите предлагат спокойно място за разходка, пикник и дори каяки. Отразяващите се в тях дървета и скали създават приказна гледка, която си заслужава да се види, особено по изгрев и залез. Кайлъка не е просто парк, той е символ на Плевен, място, което събира поколения жители и гости на града. Независимо дали търсите тишина и природа, активен ден със спорт или възможност да се насладите на историческото и културно наследство, Кайлъка има какво да предложи на всеки. Ако все още не сте го посетили, не чакайте повече. Парк Кайлъка ви очаква със своето спокойствие, красота и вдъхновяваща природа. Благодарим, че гледахте нашето видео. Надяваме се, че ви беше интересно и успяхме да ви пренесем в красивата атмосфера на парк Кайлъка. Очаквайте още забележителни кадри от нас. Не забравяйте да харесате, споделите и да се абонирате, за да не пропуснете следващите ни видеа. До скоро!